Здравейте хора, тук аз съм Алфа ПГ и тук до мен е Работмен, как там? Работмен, не му знам. Той не е тим, това е томболата. Ще направим една томбола в Applecraft. Точно сега ще я покажа. Томболата е това. Съдържа фулсет, 3 лега, един фулбол, една побрадва, пикек с лопата, един фулбол, наполовина фулбол, 2 стрели, 2 стрелки, 2 спийки, 14 голена по лото, 32 даймонд и 3 лега. Това са най-хубавите айтеми. Първото, което за томболата да запишете, трябва да се абонирате. Второто, трябва да напишете запис Сиреника си в Майнкрафт. И после аз ще проверя кой е издела. И когато стигна 25 абоната, даже може малко повече. Когато стигна 25 абоната, просто казвам кой е победител, давам томболата и това. Ако не си дадем до един ден, ще дам на втория победител. И именно за това точно скайпа ми ще в описанието и също и там инструкциите. Ще има API в описанието, ако не сте в Applecraft, ако нямате айтеми, вече ще имате който е победител. И ме надявам да ви е харесало томболата. Да надявам да са хубави поне за вас айтемите. И това от мен за сега. Ще видим в следващия клип. Довиждане!